Фона ти е точно с старите кошери на чупени джема. Няма да гледаме фона. Да слагам. Още една рамка. Друга рамка има ли? Един кошар да слагам тук и две рамки. Слушай кошара, да, кой да ти домисля? Он е синия празен? Не. Да. Ето синия дай. Вям за майката, ама... Шдорича, Тук по-насам. те долу се събраха на старата плака. Вям за майката, ама... Слагай вътре. Леко става. Те щом идват, значи ще е някъде там тя. Дай още една такова рамка. Още една, две, дай. Пикапа отзади, нали имаше две рамки? Че слага ли ги? Ето ми виришат ръцете. Прибери старата вътре. Ще приберем, а сложи една рамка още. Пчелара бяга. Оставяй ги вече. Те ще дойдат. Не, остави го сега, нека да се приберат фотки. Сложи още една рамка. Сложи още.